Как Гранчарското езеро е получило името си? С какво се отличава връх Злия Зъб? къде през лятото гладката водна повърхност се трансформира в тучна поляна. Каква е легендата за Еленино езеро и къде се намира торфеното бранище? Ако си планинар и все още се чудиш кои места не си посетил, то разгърни 55 планински кътчета от България и разбери Радослав Донев какви идеи ти дава за покоряване. На страниците се говори за живописните български планини, от които се разкриват спиращи дъха гледки и картини с несравнима красота. Обширни резервати, хилядолетни езера и скалисти върхове отразяват очарованието на дивият живот и се превръщат в убежище за опитни планинари и любители туристи. Ако желаете да се наситите на невероятна панорама, то тогава непременно посетете връх Отовица. Този гигант се издига със своите 2696 метра надморска височина в северо-западния дял на Рила. Всяко едно от тези кътчета е било запечатано през годините на фотоапарата на автора, а освен колекцията си от снимки, авторът споделя любопитни факти, кратки истории за местата и конкретни GPS координати, които да са в услуга на читателя планинар. Радослав Донев се занимава с графичен дизайн, но когато не работи върху поредната красива книжна корица, той следва шепота на планината и се възползва от нейната покана. Подхожда към нея с уважение и смирение, каквито природата заслужава. Книгата му 55 планински кътчета от България е много полезна, защото ще те вдъхнови, навигира и най-важното ще ти припомни колко красиви и магични родни места има.